първенството завърши, вие сте първи, то с много голяма разлика. Излишно ли да питам дали сте доволен? Вашето мнение? Не само с много голяма разлика, с много добра игра. Доволен съм от това, че момчетата показват, че в така наречените селски групи може да се играе хубав футбол. Много по-хубав понякога от мачовете в тази група беше. Най-вече съм доволен от това. И се надявам, че това ще привлече повече хора да харесват играта, да харесват отбора и да се радват на футбола. Сега ви предстоят баражи. Какво следва тук нататък, ако ги спечелите? Ако ги спечелим, ще трябва да потърсим още фирми и хора, които да помагат, за да може съответно да се закрепим и да играем в В-група на ниво. Така или иначе смисъл да се играе някъде, да поддържаш ниво, а не просто да си участник в групата. Така че ако успеем и спечелим баража, ще потърсим още хора, които да помагат, ще помислим как да освежим отбора, как да го подобрим. Това следва. Тоест имате намерение да влезете в В-група? Надявам се, че ще успеем да осигурим необходимите средства, за да влезем в В-група. Аз самия не мога да ги осигуря, но се надявам, че ще привлека още хора, които да помогнат и да се справим. Някои играчи да отличите от треньорското тяло, доволен ли сте? Значи от треньорското тяло съм изключително доволен. Най-вече заради това, че са намерили такива момчета, че ги мотивират да играят за отбора. Доволен съм от отбора като цяло. Радвам се, че играят, радвам се, че играят красиво, радвам се, че се разбират, колектив са. Няма смисъл да бъде отличаван никой, всички се справят отлично. И това, от което съм най-доволен между другото е, че за разлика от миналата година, тая година детския отбор се представя значително по-добре. И аз лично ще вложа повече сили през тая година да се подобри при тях обезпечаването, така че да се представят още по-добре и може би да изненадаме с класиране в детската възрастова група. Така ли да разберем, че предстои добро бъдеще за футбола в Симеоновград? Да, не по-лошо от това, което има в момента като настояще. Дай Боже да е по-добро. През тази година, че това, което е постигнато миналата, не е случайно. Казахме, че можем да задържим ниво, можем да подобрим нивото. А най-радостното се вижда, като се погледне на таблицата с класирането като място, като показатели на отборите. Мисля, че нашия отбор стои далече от другите отбори. Като качество на игра и като ниво постоянно през сезона. Добре, а нещо, което не съм ви питал, ако имате да добавите нещо? Ами аз се надявам хората тук в общината да разберат, че това е важно за всички и да проявят необходимото внимание, така че заедно да го развием още повече този спорт. Днеска се показва, че много хора имат интерес. Показва се, че футбол може да носи много така радост на всички хора тук в града. Да се надяваме, че така ще бъде и занапред.